Здравейте. Правосъдният министър предложи да бъде сезиран Конституционния съд за правомощията на главните прокурори да контролира държавата. Какъв начин главните прокурори контролират държавата, според вас? Почти сериозно ще ви отговоря, че къде виждате държава? Може би виждате държава в това, че което се е случило снощи, че отново дрогиран шофьор с висока скорост уби 22-годишно дете около Шумен. Второ е с телесна повреда. Може би виждаме държава в сгазените полицаи в Бургас или може би колегата, който беше убит отново пиян шофьор или може би за случая на околовръстното. От 2 години говорим прокуратурата, че това вече е един социален проблем. Би го нарекал социална епидемия и резултата е никакъв. Няколко парламента, министри и кой още не, се занимаваше с хладилника в държавното жилище, който е държавна собственост, с дипломата ми от преди 30 години, но никой не се занимава с реалните проблеми на българските граждани. Може би виждаме държава в закриването на специализираните структури, които са най-ефикасното оръжие срещу престъпността, корупцията, организираната престъпност, тероризма и плодовете от това ги берем и ще ги берем и те се изразяват в това, което се вижда с мигрантския натиск. Физично да казвам, последния случай от снощи, кола с мигранти се забива в пункт за технически прегледи. За щастие през нощта и няма пострадали. В това, че наркотиците масово заливат улиците и застрашават децата ни. Да сте чули от няколко месеца да има някаква реализация за организирана група за наркотици? Да сте чули за мигранти? Да сте чули за лихвари? Да сте чули за нещо? Чуваме всеки ден. Какво прави прокуратурата? И накрая ще кажа, че това са... И ще отговоря принципно, че прокуратурата като една от малкото стабилни институции в държавата, останали, за съжаление, винаги е била за това, че трябва да работи с всички държавни институции в интерес на българските граждани и ние единственият ни враг, ако мога така да кажа, е престъпността и ние не робуваме на лично его, няма лични, партийни, корпоративни или някакви други цели. Единствените ни цели са да работим за българските граждани, така че аз нямам проблем да работя с който и да е правосъден министър. Тези неща, които ви казах, за съжаление, не могат да бъдат вменени на вина на едно служебно правителство или на служебен министър на правосъдието, който е така за 2 месеца или малко повече, но това са едни тревожни тенденции, които са резултат от всичко това, което се случва около нас и българската държава е в дълг на българските граждани. Какво имам предвид при тази социално-економическа и политическа и всякаква друга криза? Ние трябва, държавните институции, да работим заедно в интерес на българските граждани. Те не заслужават това, което се случва от бездействието, на държавните институции. Това, което мога да кажа от юридическа гледна точка, пак на въпроса ви, като юрист, че, така доколкото съм запознат с това така, запитване до Конституционния съд, е, че според мен има смесване на правомощията по надзора за законност. Правомощия на главния прокурор и от друга страна правомощията на прокуратурата и отделните прокурори по 126 и 127 от наказателния кодекс. И това, така, което се пита, е безспорно изяснено, както за практикуващите магистрати, така и от научната общност, така че аз нямам притеснения какво ще отговори Конституционния съд. Мога да кажа, че не това е важното, което беше оповестено медийно, което пак се свързва с прокуратурата и главния прокурор. По-интересна е една друга част от това питане, където се поставя под въпрос и се иска противоконституционност на 145 алинея 1 точка 3 от закона за съдебната власт, ако цитирам правилно. Това е правомощието на прокуратурата, не на главния прокурор, да извършва проверки при незаконосъобразни актови действия на, грубо казано, администрацията. Това е изключително опасно и ще кажа защо. Това е един от малкото механизми гражданите и гражданското общество да се защитават от административен произвол. Общо взето това, което се иска, ако се случи, аз съм сигурен, че няма да се случи, защото безспорно изяснена тази тема,
според юриспруденцията ни. Това, което се иска е и което знаем, държавните институции не работят, не си изпълняват задълженията и те казват, ние не работим, но българските граждани чрез прокуратурата или прокуратурата нямат право да ни питат работим или не работим и ние искаме да не работим без никой да ни пита и без да знае, че не работим. Приятен ден! Просто знам, че имаме криминална сводка на нощта.